сега националната състезателка на Авангард Никол Тодорова, която спечели международния турнир София Къп тук пред полякинята Левинска и Елвира Краснобаева. За Никол Лента, гостът на Адриано Челентано. Вижда се, поставена е така, че да видим, че може да бъде и артистична. Никол с много хубави танцови стъпки, освен всички безспорни нейни качества, които са коментирани много. Вече на централизирана подготовка е тя.